Тук в сърцето на Предбалкана и Карлуковския карстов район се ражда една мечта. Мечта за обновен национален пещерен дом, който да посреща поколения изследователи и любители на природата. От години идвам в района тук, защото е много интересен. Има възможности за различни видове активности. Можеш да се катериш, можеш да плаваш по реката, можеш да се скачаш с бънджи. Тук наистина мястото е невероятно. Всеки път съм се натъжавал, когато погледна сградата, защото тя беше тъжна, нямаше духа, който е създадена да има. Искаме да го превърнем в един приключенски център, който да бъде дом за всички приключенци, всички хора, които обичат приключенските спортове, приключенския туризъм. Тук има едни невероятни чудеса на природата, които всеки би трябвало да види поне веднъж в живота си. Също така има много красиви неща, създадени от хората в района. И искаме това да стане един дом, който да приютява хора с сходно мислене, с сходни ценности от цял свят. Мечтата започва да се превръща в реалност. От фасадата до вътрешните помещения и панорамните зони всеки детайл се обновява. Но има един елемент, който не трябва да хваща ръжда. Металните конструкции, които осигуряват безопасност и достъп. Националният пещерен дом и панорамните площадки около него се намират на 100-метрова отвесна скала и затова металните парапети са от ключово значение за безопасността на нашите посетители. За да не хване ръжда мечтата за безопасност, трябва да защитим със специална протекция всички метални елементи в сградата. С проекта знаем, че тази наша мечта няма да хване ръжда. Нашата мечта не е само да реновираме сградата. Целта ни е да създадем цялостно туристическо изживяване. Мечтата за обновен национален пещерен дом е мечта за бъдещите поколения. И благодарение на цялостното обновяване и защитата на Протекта, тя ще устои на изпитанията на времето. Защото с правилната грижа и защита, мечтите не само оцеляват, те процъфтяват.